Уважаеми гости, почитатели на поезията и музиката, колеги! Вековно приятелство свързва двата славянски народи – българския и руския. Изключение не прави и нашето културно сътрудничество. Десетилетия продължават творческите взаимоотношения между димитровградските и руските творци. Взаимното гостуване на ансамбли по братимените градове, които се превръщаха в празници. А с първата и единствена международна награда за поезия на името на Пеньо Пенев беше удостоен Булат Охуджава. Изключителна заслуга за възраждането на творческите ни връзки има една специална дама – поетеса, преводач, журналист, нашата приятелка, която е тук сега, Олга Малцева Арзияни. Когато човек чете определена поетична творба, в тишината си представя, че звучи музика. И тогава изживяването е истинско и пълноценно. А когато музиката е създадена специално за тази творба, то тогава казваме, че е неслада за душата. Скъпи приятели, за мен е чест да ви представя нашата специална гостенка. Тя не е за първи път в Димитровград. Това е композиторът и преподавател от Москва Елена Кожуховская. Творческият дует Олга Малцева Арзияни и Елена Кожуховская ще ни представят тази вечер нещо ново и вълнуващо. Време е да им дадем думата. Здравейте, скъпи приятели! Това е голяма чест за нас, за мен и за композиторка Елена Кожуховска да дойдем пак в България и да дойдем пак в Димитровград, с който е свързано много вълнуващи неща. Вече не за първия път сме тук. Моите първи концерти, трябва да кажа, че са състояли тук в България, в град Хасково. И радвам се много, че заместник на председателя на руския клуб от Хасково присъства тук. И прочут вече в Русия поет от Хасково Иван Маринов, който беше директор на руска школа в Хасково. Значи, ние сме свързани. Двата народа, руски и български, български и руски, ние сме братя. Ние сме православни хора, които се обичаме и много ми е приятно, че аз сега в Русия водя конкурс. Международен конкурс поетически преводи. И сега той стана много популярен и много българите дават своите стихове, за да ги превеждат руснаци. Научавам руски народ да разбират български. Първо правих абсолютно точни преводи и после те са правили литературни преводи. Ами сега вече стотина хора, които знаят история на България, може би по-добре от българите, понеже в конкурса има задания за освободителна война, за други неща, за различни поети, за различни писатели от България, привеждат съвременна българска поезия. И днес бих искала да изкажа моята дълбока благодарност към председател на Съюза на независими български поети в Димитровград, Димир Димиров, който заслужава чест да получи грамота, няколко грамоти от международния конкурс за всичко каквото прави. Той помага на конкурса, дава неговите стихове, така че Димир Димиров, България получава грамоти. Той ще получи и грамота, която е написана за 5
Каневски. Петко Каневски е написал най-красивото стихотворение за майка. И нашия конкурс го признава най-добрият поет, който е написал стихотворение за майка. Заповядайте, господин Димир Демирев. Значи всичко, колкото е интересно, че преди много години аз дойдох в Хасково, после намерих Горския извор, познати още от Москва, Йордан Кирев. И първата моята книга, която е била издадена тук с преводи, са били романтически сновидения с неговите стихове, които аз преведах на български език. Той после ме помоли защо да не превеждаш и други поети. Значи аз започнах да превеждам и други поети от България, но най-важното, че първа стъпка е била там, в Горски извор, откъдето са много поети български излязли от едно обикновено село в България, хубаво село, но все пак село в България. Но Йордан Кирев получи много вече награди в Русия. В това число той е написал химна за Георги Победоносеца, химна за свети Кирил и Методий. Той е писал доста много и той започнал да превежда вече и от руски език. Той е превел няколко моите стихотворения. Надявам се, че от сега ще влиза и в конкурса. На Йордан Кирев дойде тук братовчетка. Къде е тя? Има ли тук нея? Не е тук. Така или иначе Йордан Кирев получава няколко грамоти от конкурса от Русия. Радвам се много за това, че той получава на Йордан Кирев. Дайте да кажем едно голямо мерси. Тук в Димитровград много ни помага един прекрасен човек с поетическа душа, макар че не е така поет, но душата винаги и казва, че тя иска да помага на хората. Не само на нас, но и на други хора. И сега ще помоля госпожа Олга Господинова, председател на Руския клуб в Димитровград, да получи нейната грамота. Тя вече е започнала да превежда и български поети, тя е рускиня и значи превежда български поети от български на руски, получава грамота и много хора в Русия вече я познават, уважават и Олечка, благодаря. И на Олга Господинова аз подарявам моето стихотворение «Я о России молюсь». Я ничего не боюсь, я о России молюсь. Порою тихая грусть мне грудь сожмет, ну и пусть. Я о России молюсь, гробам святым поклонюсь, и в свет любви окунусь к тебе, страдалица Русь. Я ничего не боюсь, я о России молюсь. Порою тихая грусть мне грудь сожмет, ну и пусть. Я спать с молитвой ложусь, губами ликом коснусь. Я верю в матушку Русь, я о России молюсь. Я ничего не боюсь, я о России молюсь. Порой тихая грусть мне грудь сожмет. Ну и наближава се Денят на победата. И може би и в Хасково, и на други места сигурно ще звучат произведения на руски поети, на руски писатели. В нашия конкурс Гран-при за военна тематика е получил поет от руски произход, който живее в Канада, Аркадий Белкин.
И заедно с него е получила награда нашата красавица Антонина Димитрова, която е превела стихотворение. Сега стихотворение на руски език аз ще прочета сама, а превода ще прочете Антонина Димитрова. Заповядай. Ветеранам войны. Аркадий Белкин, Канада. Как мало их осталось, ветеранов. О той войне напоминают раны, о той войне ночами сны им снятся. Им трудно, одиноко и напрасно. Они ждут почести, внимания, заботы, надеются, что вспомнит о них кто-то. А мы спешим, мы заняты делами. Когда-нибудь поступят так и с нами. Очнитесь, помогите ветеранам. Не речью сногсшибательно пространной, а теплым, самым нежным добрым словом. Пусть будут они живы и здоровы. Превод Антонина Димитрова. На ветераните от войната. Как малко днес остават ветерани, войната им напомнят стари рани. Те тази война през нощите сънуват. И тежко, и самотно е, и трудно, все още почести внимание да чакат, с надежда да си спомниш за тях някой. Все бързаме заробени телата, но утре тъй ще правят с нас децата. За ветераните да се погрижим, не с речи лицемерни и излишни, с искрени слова, сърдечни, мили, и нека бъдат дълго здрави, живи. Антонина има много награди от Русия. Толкова. Да е кажем награда на Русия. Заповядай. Тя миналата година посети Русия във връзка с моя конкурс, който аз го водя в Русия. Тази година пак ще дойде в Русия и може би ще посети кръстния ход в Ниловата пустиня, едно от най-светите места на Русия. Дано да се сбъдне. Благодаря. Вече говорих много хубави неща за Йордан Кирев, всичко разказах, но нямаше неговата братовчетка, съжалявам много, сега тя дойде, значи няма да чуя всички прекрасни думи за Йордан, които ние сме чули. Йордан е награден с много грамоти, заповядай, вземи за него. Йордан Кирев, Горски извор. Сега композитор Елена Кожуховска изпълнява нейното произведение с обич към Русия. Нали ще я поддържате с прекрасни музикални произведения, които тя съчинява.
обаче и много жени го обичат. Така обичат искрено, нежно. И той получи най-високата награда за стихотворение предаденост. Той е Атанас Капралов. И Атанас Капралов казах на неговата жена Екатерина, представи си, че хиляда рускиня обожават го. Представи си на какво ниво си ти, щом той е избрал тебе. Значи, всички грамоти на Атанас връчвам не на него, а на нея, понеже тя е неговата муза, тя е неговата обич, тя е неговата красавица Екатерина Капралова. Грамоти. И книга, където има и неговата стихотворение. За съжаление, закъснява Мария Шандункова. Нещо ни дойде Нено Александров, няма Илия Желязов, но има много красиви думи в моето сърце за Величка Петрова. Най-красивата, най-елегантната, най-женствената, с някаква панделка, с някакви одеци, с някакво шалче, с някаква усмивка, с някаква думичка, изобщо без грешка едно момиче на прекрасния възраст, когато всички се възхитяват от нея. Тя получава грамоти, тя получава обич, тя получава нашата дълбока признателност, понеже тя ни приема обикновена и нейния мъж, разбира се, но тя ни ударява с толкова дълбока радост, че с голямо удоволствие ще дойда при Величка да й връча грамота.